представим нашия проект Решение за здравословен начин на живота. Ние сме ученици от випуск 7 клас на основно училище Александър Георгиев, Коджака валията, град Бургас. Заедно с учителите и родителите ни изпълнихме всички дейности, заложени по проекта. Всички дейности са с обучителна и развлекателна цел. Те са авторски и са направени с различни програми като Scratch, устройство Makey, приложение App Inventor и платка Arduino и други. През 2022 година стартира националната инициатива Играй гимнастика, бъди здрав, организирана от акробатът Енчо Керасов, който проведе първата си тренировка в нашето училище. Всяка сряда през часовете те продължават занятията си. Клубът от петокласници участва в турнирът Ямбол 2022 и спортува с президента и се представиха отлично. Треньори от 10 различни клуба ни посетиха и обучиха децата на основните упражнения от различните видове спортове. В края на дейността 29 ученици са записали в избраните от тях спортове. Заедно с Кирил Танев и Атанас Боджилов, учениците се включиха в Европейския ден на спорта. Създадохме игра на Makey за забавна физическа активност и използвахме Arduino за подобряване на дишането. Разработихме и приложение на App Inventor, което измерва времето на упражнение и създава статистика за напредъка. Аз успях да направя устройство, което измерва как дишаш чрез гърди или чрез корем и колко дълбоко дишаш чрез LED светлини. Успях да направя брояч на крачки и устройство, измерващо пулса чрез платката Makey. За по-малките ученица дадохме книжка Забавно цветяване за по-здрави деца, интерактивна карта, хранителни туристи и видео с съвети и викторина за оказване на първа помощ. Всеки ученик заедно с семейството си участва в фамилни спортни празници с игри от миналото, семейно приготвяне на храна заедно в кухнята и пикник с здравословни приготвени храни вкъщи. Популяризирахме дейностите по проекта чрез публикации в сайта на училището, община Бургас, БНР Бургас, вестник Черноморски фар и азбуки и постове в социалните мрежи. Благодарим за вниманието!